Вкара хубав гол, той се оказа недостатъчен, яд ли те? Мисля, че всички ни е яд, не само нас, и фенове, и всички. Наистина, гола хубав, ама резултата не е добре. Защо? Ми, не мога да кажа защо. Останахме с човек по-малко, малко беше много тежко на терена, виждате много тишане. Нашарени всичките с картони за следващия матч. И това е. Умишлено ли са тези картони? Как виждате нещата? На Джеферсон не беше умишлено, но с Джеферсон си имаш червен картон. Втори жълт и червен. За другите картони явно, така му е казано на човек. А. Като цяло, съдията повлия ли на крайния изход на двубоя? Защото стана отвън, се видя, че беше мъжки матч. Шампионски. Ми не мога да кажа, че е шампионски матч, защото има още 10 матча. Не, не, като игра имам предвид днес. Два отбора, които претендират за титлата, играха... Наистина, да, мъжки матч. Много мъжки вътре беше битка. Битка, обаче тази битка не приключва днес. Само това ще кажа. С оглед на това, че вече Лудогорец води 6 точки, става ли купата по-приоритетен за вашия отбор? Ами ние ще се бориме до края. Ние такъв ни е менталитета, че ще се бориме до края. Наистина, доста играчи няма да играят в среда, ще е тежко. Ние не мислиме, че е лек матч със сигурност срещу Левски. Ще видим, живи и здрави, среда. Чисто емоционално успяхте ли се запазите за този добой, тъй като днес много нерви изхъбихте? Наистина, много нерви. Утре почиваме, живи и здрави, спочинаме. Знаете, велик ден е. Неделя ще говорим сега. След матча знаете, че доста сме афектирани всичките. Кога трябва да стане ясно колко тежка е твоята контузия? Ами утре, мисля, че утре сутринта ще направим снимка и да видим какво ще покаже. Дано да всичко да е наред, да мога да игра в сряда.